Ето да покажа най-сетне въпросния слайд излезна. Малко се забавих, защото имах други мероприятия, но това са остатъците от първия опит за гриндер на ясен. И майстора трябваше да се озори да направи на тая ос ляв и десен морков. Моторчето от перална, не е шумно, гитарите, бъркъчката по слънце и в него съм натрупал едно над 10 шайби, а сигурно полир пастите са повече от 10. Ще трябва малко ред да се сложи и започва полиране до огледален блясък. Чакайте само за момент да видя какво става с копчето. Я да видя. Ето го. Деба, нищо не тръгна. Сигурно още е рано. Малко по-късно. Айде.